Си ми виждате. Ага. Добре, следващата тема, след тази изключително интересна лекция на светлето, ще бъде малко така по-звездна, именно за някои от неподвижните звезди. Тук виждате на екрана, те са изброени кои са всъщност. Значи това са Сириус, Канопус, Рего, Вега и Бунгула. Сега Бунгула може би не всеки знае, ще видите коя е тя, по-точно кои са те. И една фигура, която не е чак толкова много популярна в астрологията, трапец, а, защото тези звезди образуват именно трапец в хороскопа. Тук тази красива картинка, която направих с помощта на изкуствен интелект, е хубава, но не е верна, но съм я сложил така за илюстрация. Ще видите малко по-късно верният трапец къде се намира. Това е и самото съдържание на презентацията. Първо ще кажем няколко думи за трапеца като въведение, после за всяка от звездите, и разбира се, трапеца, който те образуват и какво влияние има в хороскопа. Ма загубихте шеринга. Не виждате май презентацията. Или я виждате? Споделям наново. Така. Добре. Сега вече трябва да виждате слайда, който е за трапец. Само че при мен е. Виждате ли презентацията, че при мен нещо се случва? Пак се изгуби. Изгуби ли се? Да, това е много странно. Добре. Как ще я споделя? Добре. Сега би трябвало да се вижда. Добре, няма да пускам слайдшоу, да видим да не би там да е проблема. Така, трапецът в астрологията, нали всички знаем какво е трапец от математиката. Много често, но, за съжаление не винаги, има хармонични аспекти в него и напрегнати. Това не е винаги е вярно. Ще видим и трапеца, който ще разгледаме. Там няма хармонични аспекти, но така или иначе, той е фигура, която създава голяма динамика в хороскопа. Създава голяма динамика в хороскопа и вече, общо казано, разбира се, вече зависи конкретния трапец, аспекти и кои тела участват. Но като цяло той показва един голям потенциал за справяне с предизвикателства и трудности, които много често самият той носи. А, и идеята е, че всъщност всички тези трудности, пречки, спънки трябва да бъдат един стимул за човека, един импулс за човека да расте и да се развива. Така че тази фигура като цяло изисква от носителя на хороскопа да поработи, да положи усилия, да бъде осъзнат, а, да разчита на положителните аспекти в трапеца, ако има такива. А, и, грубо казано, нали, да работи над себе си. Това е така като едно общо въведение към фигурата. Разбира се, има някои особености при тълкуването на трапец. А, Един термин, който се нарича фокус на енергиите. Той, разбира се, е валиден за другите фигури. По същия начин, това обикновено е някоя от точките, планета, звезда, фиктивна точка, която има стелиум, която е много силно поставена, силно аспектирана, с много достоинства. Тя, така да се каже, тегли към себе си и е нещо като централна точка или иначе казано фокус на енергиите в цялата фигура. Така че това като кратко въведение за трапеца.
Ето тук вече на тази картинка се вижда верния трапец между звездите, който ще разгледаме по-подробно вече към края на презентацията. Тук са Сириус и Канопус, Регул, Бунгула, Вега. Ето го трапеца, който се образува от тези неподвижни звезди, т.е. разбира се, всеки човек го има в хороскопа, което обаче не означава, че той няма значение, не оказва влияние и така нататък. Ще поговорим малко по този въпрос, така че за този трапец става въпрос. И така, започваме една по една звездите, които участват, като разбира се ще обърнем най-голямо внимание на най-главната, Сириус. Но сами ще видите, че всяка от тези звезди е доста впечатляваща сама по себе си. Кое е Бунгула? Много хора са чували Алфа Кентавър, знаят, че това е най-близката звезда до Земята. И всъщност Бунгула е точно една от звездите в Алфа Кентавър. Какво имам предвид? Алфа Кентавър е двойна звезда и тя се намира в момента точно на края на Скорпион. Знаете, че поради прецесията звездите се движат мъничко във времето, така че в един момент тя ще навлезе в следващия знак. В момента е на 29,47 в Скорпион. А, който така се е занимавал с звезди, е срещал може би и Толиман като термин. Това е другата звезда от Алфа Кентавър. Иначе казано, Толиман е Алфа Кентавър Б, а Бунгула е Алфа Кентавър А от тази двойна система. В астрологията на практика те са много близко. В хороскопа и на практика те се разглеждат като една звезда при тълкуване на хороскопа и взимане под внимание на звездите. Има и още една, Проксима, тя е Алфа Кентавър С, която е още по-близо и от тях двете, но е много малка, червено джудже и реално в астрологията не се взима под внимание и не се тълкува. Така че Алфа Кентавър, Бунгула, Толиман, нали, това е най-близката звезда до нас, като жители на планетата Земя. Сега знаете, че всичките характеристики на планета, звезда, тяло, астрономически, физически имат релация и голяма връзка с влиянието в хороскопа. Дали е по-близо тялото, дали се движи по-бързо, а, дали има спътници, какво му е обедото, това оказва влияние в а, самото значение на тялото. Така че самия факт, че това е най-близката звезда, показва, че тя има също голямо влияние в хороскопа. Лошото е, че малко трудно ще я видим, тъй като сме сравнително на север. Вижда се добре от южните ширини и така от по-ниските северни ширини. Тоест Мексико, Египет, Индия, арабските държави там се вижда, но тук не. Това обаче не я прави по-малко значима. За около 4 години до светлината до Земята на тази звезда. Така. Като астрологически влияния, знаете, при звездите винаги се дава едно съчетание между една, няма разбира се, между две или три най-често планети, като някакви такива архетипни влияния. Те, разбира се, имат специфики и нюанси, тъй като може би ще видите примерно 10 звезди, които са между Марс и Юпитер. Те естествено нямат едно и също значение. В случая при Бунгула е Юпитер и Венера. Това, с което е свързана звездата в хороскопа е принципа на мъдростта и мъдростта. Тя управлява също и е свързана с партньорства и като цяло баланс, например баланс между амбиции, цели и ограниченията, които има човек. Бунгула е свързана също с окултните науки, окултизъм, с аналитичността като така качество на ума и като цяло с философията. Нали, това е основното значение на Бунгула или Алфа Кентавър.
Добре, няма да се спираме твърде много на информацията за звездите и преминаваме нататък. Следващата звезда, това е Вега. Вега, това е основната, главната звезда на съзвездие Лира и в момента се намира пред средата на Козирог, 15 градуса и 39 минути. В миналото се обръщали също много голямо влияние. Например, в Древен Вавилон се наричали звездата на царицата на живота. Арабите, всъщност самото им означава на арабски падащ орел. И тя е така петата най-ярка звезда на небето. Първа величина, разбира се. Петата най-ярка, което нали, подсказва пак, че тя има сериозно влияние в хороскопа ни. Това, което е любопитно за нея и също особено значещо в хороскопа и в влиянието е, че тя всъщност е най-високата звезда. Какво имам предвид? Сега, разбира се, понятието най-висока звезда е малко нали, относително динамично, но когато една звезда, в случая Вега, е в кулминация, т.е. когато стигне до крайното си най-високо положение, тя е точно над главите ни. За нас, като жители на България, като излеземе на една хубава безлунна нощ и погледнем точно над нас, звездата, която е над нас, най-високата, това е Вега. Това е Вега, така че виждате, нали, тя е един вид образно казано все едно на медиум цели, така огрява цялото небе, така че също е от особено значение в хороскопа и трябва да се взима предвид. Така, нейната природа вече в комбинация между Нептун и Меркурий. А, като така изведено влияние, като ключови думи, Вега е свързана с великодушие, с практичност и прагматичност. Също така показва таланти в областта на изкуството. А, Сега, разбира се, тук може да даде известна дистанцираност, елитарност, нали, като по-негативно влияние. Но особено интересно, е, когато има съвпад с Венер и Юпитер, трябва да се вземе предвид. Много често носи и богатство, и известност, и слава, и добър интелект. Също така съвпадите с асцендент и медиум цели носят голям успех. Много често. Сега, разбира се, това е неподвижна звезда и тук аз ще кажа накрая нали, някои особености, тъй като естествено, очевидно, не при всеки се получава така. Ще видим и защо. Наричана е звезда на харизмата, свързана с изкуство, вдъхновение, много често дава дарба в музиката, свързана е с комуникациите, но човек трябва да внимава да не падне под влияние на илюзии, измами, заблуди а, и подобни така негативни влияния. Добре. Преминаваме към Регул. Регулс. Така, една от кралските звезди. Регул. Те са четири. Древните перси, така са ги нарекли. Нашите колеги от Персия едно време и са им обръщали така особено влияние. Наричали са ги, ако не се лъжа, пазителите на небето. А, Отдавали си много голямо значение в хороскопа и живота на хората. Четирите кралски звезди са Алдебаран, Антарес, Регул, за което сега ще кажем някои думи и Фомалхаут, който ние не го виждаме в България. Освен, че е кралска звезда, има голямо значение в хороскопа, само поради този факт. Има една друга особеност, която е свързана с факта, че тя е точно върху еклиптиката. Знаете, еклиптиката, нали, това е пътя на Слънцето около Земята, иначе казано пътя на Земята около Слънцето, което е едно и също, но тя е точно там. От всички звезди тя е с най-малък орбис, което я прави много значима.
Има някои особености, например Луната може да я покрие напълно или не казано да я окултира, но много звезди няма този късмет. Така че Рего също безспорно, както виждаме по тези характеристики, е звезда, която има голямо значение в хороскопа сама по себе си. Но тук всички членове на този трапец са особени, както виждате. А, като влияние, така теорията казва, че тя е комбинация между Юпитер и Марс, като архетипни влияния и също когато е на асцендент и медиум цели, помага на човек да постигне успех, при някои условия, разбира се. Рего е свързан с откровенност, с смелост, дава благороден ум, въобще е така благородство, кралски качества, грубо казано, като такава звезда. Също е свързан с амбиция, промяна, чистолюбие, успех, казахме вече. Така, за нас като астрологи също е хубава звезда. Има изписано по темата, нали, че човек му е силна, може да е астролог, придворен на някой крал и така нататък. Нали, така, в кръга на шегата, но това наистина го пише в някои книги, не? А, но на практика тя наистина е добра за астрология, когато е така поставена добре, съвпад с някоя планета, човек може да обърне внимание на това. Също така е добра и за военна кариера, за право, а, за хора, които са в духовното поле, финансисти, банкери или държавни служители. Разбира се, като кралска звезда, тя символизира величие, дава лидерски качества, а, нали, прекрасни неща, но знаете, в астрологията има и плюс и минус, има и положително и отрицателно влияние, така че същото е свързано и с звездите, така че тук има риск от падение, от проява на гордост, човек да злоупотреби с силата си, с властта си. Нали, това е в негативен план. Добре, отиваме вече към по-ярките звезди. Канопус. Това е втората по ярко звезда на небето. Наричана е пътеводителят. Супер, погледнах чата, после ще отговоря на всички въпроси. Браво, Марги, ще отговоря и къде може да се види трапеца, разбира се. На всеки ще отговоря в чата, сега или по-късно. Сега по време на лекцията очевидно няма да отговарям, но по-късно по време на другите лекции. Така, сега Канопус. Пътеводителя, втората по ярко звезда, казахме вече, тя се намира в Рак. В средата на Рак. Сега някой ще каже, ма той Сириус е там, точно така. Тя се намира в средата на Рак и е в съвпад с Сириус. Този съвпад варира съвсем мъничко, но като цяло почти винаги е с орбис под 1 градус. Сега тук в астрологията има различни теоретически постановки. Най-често срещаната е, че съвпад трябва да се гледа до половин градус. За някои звезди, как поне каквото съм изследвал, мислил, гледал, особено за тези, които не са първа величина, това е така. Но за най-ярките, най-забележимите, така най-големите, 1 градус спокойно може да се гледа. В случая с Сириус, който е най-ярката, те са под 1 градус орбис и можем да кажем, че са в широк съвпад. Иначе казано, те са заедно в хороскоп. Това ги прави по-силни, разбира се. Може да кажем, че подсила и влиянието на самия Сириус, който е въобще централната звезда на нашето небе, като изключим Слънцето, което също е звезда, разбира се. Така че той е Канопус е в съвпад с Сириус. Древноегипетския бог на мореплавателите и пътешествениците. Това е Канопус, ако някой се чуди какъв персонаж е и има ли почва у нас. Всъщност, даже древните, които са наблюдавали небето много повече от нас може би не, но от древните хора, да, са виждали кораб в тази част, където е Канопус и така е и кръстен. Нали, пътеводител, от тук веднага нали, ние можем да си изведеме, а, че тя е свързана с лидерство, с водачество, нали, като качество в хороскопа, като влияние, с навигиране, нали, така символично казано.
с стратегическо мислене. И това, което много често се ползва, е, че тя е свързана и с пътувания. Съм отрязал нещо голямо. Не знам какво. Сега ще видим. Така. Пътувания, мъдрост, дълголетие и управление. Нали, Канопус е свързан с тези влияния. Много често акцентирана така в карти на лидери, водачи, менеджери, писатели също, актьори и като цяло хора, които имат доста пътувания във връзка с работата си. Така че това е сребърния медалист, втората по ярко звезда, Канопус и вече отиваме към Сириус, на която така съм отделил най-много слайдове. А, Твърде много, може би. Някои от тях ще ги прескоча поради две причини. Първо, за да не просрочим много времето. И второ, защото нали, съм говорил така вече за Сириус. Някои от вас може да са слушали или гледали, така че ще се опитам да балансирам. Хем да дам достатъчно информация, хем да не ви отекчавам. Така, Сириус. Иначе казвам най-ярката звезда след Слънцето на небето. Тя е също в средата на Рак. В момента 14 градуса и 26 минути. А, Сириус е два пъти по-ярък от Канопус. Два пъти по-ярък. Това не е малко. И показва така като параметър физически и астрономически неговото голямо значение. Ние ще видим в човешки живот какво огромно значение има наистина и в хороскопа. Съзвездие голямото куче, Канис мажор. И всъщност Сириус, освен че е най-ярката звезда на небето, като цяло е петия по яркост обект на небето. След Слънцето, разбира се, Луната, Венера и Марс. Нали, той е петия по яркост обект. Виждате какво значение има. Пак е сравнително близко, разбира се, не като Алфа Кентавър, но все пак само на 8,6 светлинни години от Слънчевата система, което разбира се за мащабите на галактиката и Вселената наистина е така сравнително в съседство. Това, което е интересно, знаете, че астрологията и митологията са много свързани. Митологическите архетипи, от чудощо за мен, много точно показват и влиянието на планети, звезди, знаци, особено на новооткрити, които пак ги кръщаваме, примерно Ерида и така нататък, много точно описват. Та за Сириус има повече митове, от което и да е друго, с изключение на Слънцето, разбира се. Слънцето няма кой да го бие за нас. Но, като го изключим него, Сириус има най-много митове. Тоест, то имало в човешкото съзнание през вековете, през хилядолетията, огромно значение като звезда. Така, сега малко данни за Сириус. А, Нашата система се движи в космоса, Слънчева система. Ние обикаляме около един така галактически център, но се обикаляме по една по-разтеглена спирала. Сега, това тук е астрономия, нали? Което ви казвам. А, Нещо доказано. Тоест, ние обикаляме, защото сме свързани с по-голямо тяло. Това, което е интересно, че ние сме свързани точно с Сириус. Тоест, нашата Слънчева система е прикачена, закачена към Сириус и ние заедно обикаляме с тази спирала около централното Слънце или центъра около на галактика, до който се движат всичките звезди и системи. Ето още една сериозна връзка между нас, нашия живот тук и Сириус. Нали? Като земляни, така да се каже. Това го прескачам. За звездите, що се движат, що не се движат, кое къде е било, не е толкова интересно. Така. Сега от древността. Загатнах за тези митове. Всичките древни цивилизации, всичките, Месопотамия, Халдея, Вавилон, Асирия, Чивошка България, Древна Персия, Египет, Рим, Елада, Гърция, всичко е пълно със светилища, които са доказано ориентирани към Сириус. Това тук вече си история, археология. Във всеки език от древните има термин, дума за Сириус. Например, германските племена са наричали огънят на Локи. В Месопотамия тя е била най-популярната звезда.
В Халдея са наричали водещата звезда или ръководителя. На халдейски как Шиша или Душиша, нали, малко халдейски да упражниме. В Асирия са я наричали кучето на слънцето. В Вавилон кучешка звезда. Древните евреи Хасил, Корана, Шира. Насякъде никой не е изпуснал да я спомене. А, така, насякъде е имало влияние. Така, тук като не е слайдшоу. Добре. Сега това, което е интересно е, че в Древен Египет и въобще египетската цивилизация е като цяло култура на Сириус. Иначе казвам, те са я считали за най-важната звезда на небето. Смятали са, че тя е дом на боговете, място, където ние се преселваме след смъртта и откъдето възкръсваме за нов живот. Всички божества на Египет, и Изида, и Анубис, който е с глава на куче, чакал или там, кой на каквото му прилича, на Доберман, Тот, всичките имат асоциация с Сириус и някакви негови атрибути божествени. Иначе казано, те смятали, че Сириус е духовното слънце на нашата система. Нали, ние си имаме наше слънце, чисто физическо, което ни дава живот, топлина и светлина, но имаме едно така по-невидимото, да го кажем, по-духовно слънце и точно това е Сириус. Те базират египтяните календара си на база на Сириус или неговия хилякален изгрев, иначе казвам хилякален изгрев, когато на български, когато стане видим, там юли месец в България, изгрява на хоризонта. Хермес Трисмегист пише за Сириус в своите трудове, например в така вълнуващия труд, който се казва за ефекта, които звездите произвеждат в света. Вижте колко астрологично интересно. Той е писал за Сириус. А, от древността, нали, тук сега няма да и чета ти неща, да не се разводняваме толкова, но това са такива надписи от пирамидите, а, от книги на изследователи в Древен Египет. Нали, те са споменавали Сириус, Изида са го наричали, а, самия камък на посвещенията в пирамидата е свързан с Сириус. Когато правят посвещение жреците на окултните ученици, те са били обявани точно от Сириус. Така че виждаме голямото значение, което има тук и съответно голямото значение, което има в хороскоп. Сега догоните набързо, то е любопитно. В Африка има едно племе, които са знали факти за Сириус много преди астрономите да ги открият и по принцип, дето няма откъде да ги знаят. Те пък изобщо, които са примитивни племена, които нямат никаква култура, писменост или каквото и да е друго. Те твърдят, че ги знаят, защото ние сме произлезнали от раса, която е била от една от планетите, които обикаля около Сириус. Това дали е така на 100%, нали, всеки си има лично мнение, но подчертава пак нашата голяма връзка в света с Сириус. Много духовни учения обръщат изключително влияние на Сириус. Примерно и тук в България, в Бялото братство, учението на учителя Петър Дънов, той самия много обръща внимание на Сириус, отдава му голямо значение, казва, че символизира божествената мъдрост а, и казва с нещо много интересно, че човек трябва да се интересува от три неща. Слънцето, Венера и Сириус. Нали, Слънцето, Венера и Сириус. Не е казал Луната, не е казал Юпитер, не е казал Меркурий. Малко по-късно ще видим защо това е така и какво означава тези три неща. А, така че Сириус има значение почти навсякъде, където човек се опита да го потърси, ще го намери. Нали? И самата Божествена нова година, както се нарича 19 август, празника на Рила, е свързан с точно изгрева на Сириус. Хилиакалния изгрев на Сириус. А, както и да е. Един от нашите големи астролози, Николай Дойнов, така от близкото минало, много самобитен астролог, който също така изследва и древната астрология и пише за един, той го нарича родоначалник на астрологията така в наше време, в нашата раса, Сарабей Бен Адес. И той каза, че неговата школа са обръщали най-голямо
внимание точно на Сириус на небето, като най-ярка звезда и се я тълкували в хороскопите си. Така че ние освен за Сириус, даже ще го навържем и с един трапец с още други впечатляващи звезди. Виждате, че това е нещо, което не бива да се игнорира в хороскопа. Така, Сириус и България също имат голяма връзка. Няма да влизам в такива детайли. А, да, няма да влизам в такива детайли. Добре, виждам, че има въпроси. Но после ще имам а, работа да отговарям. Та, като символи, прабългарите, рода Ду, Хан Аспарух, който искате, можем да ги свържем с Сириус. Боян Мага, той е наричан песоглавец, върколак, т.е. пак атрибут на Сириус, куческата звезда, главата на куче. И той е наричано не от прости селени народа, от епископ Уит Прант, който е хроникьор, историк, официален, един от древните историци и не пише някакви фантастики или ала баба, той самия го нарича така и казва, че може да се превръща. Сега, дали е може или това е просто символ, няма значение. Ще погледнем набързо после и картата на България, че и на щатите да видим и какво значение има Сириус в хороскопа. Сега, например, априлското въстание. Сириус съвпада тогава с Сатурн. Ще видим картата. Много точен съвпад и в рождената карта на учителя Петър Дънов. Знаете, че благодарение на априлското въстание всъщност ние се освобождаваме има България. То е потушено, неуспешно, но благодарение на него, отзвука, който има в цивилизования свят, се дига една сериозна вълна против зверствата. Благодарение на него Русия обявява война на Османската империя. Нали, тогава и Достоевски, и Толстой, въобще всичките духовни лидери, да ги наречеме, се обявяват против това нещо. Така, ето в картата на България, една от картите на България, които работят и които аз ползвам. Виждате къде имаме Марс, съвпад за Сириус в шести дом, съвпад с Марс, нали, армията, примерно, която служи на народа, служенето, шести дом, героизъм. А, за съжаление, това прави тригон с черна луна в девети дом, дома на дипломацията. И знаете, че така от близкото минало, колко войни а, са печелили на бойното поле, какво геройство, какви феномени, примерно Дойран и така нататък, които са явления, а, които после са били губени всичките успехи на масата за преговори и външната политика. И ние сме загубили много територии, които са си изконно български. А, при щатите, знаете, 4 юли, националния празник, всичко е свързано там с Сириус, тогава е точно хилякалния изгрев, те имат и Слънце съвпад в техния хороскоп на Сириус в Семи дом. И тук ние виждаме една друга проявление на Сириус, а то е именно агресията, експанзията, военната мощ, икономическата мощ, външната мощ, външния успех, доминантното положение. Т.е. тук ние виждаме така по-външното, по-материалното, по-агресивното проявление на Сириус. При България, нали, проявлението е в неговия по-висш аспект. Божествената мъдрост, духовните учения, знаете, по нашите земи, Орфей, Траки, Богомили, Бялото братство. В България има най-много и най-качествени астролози. Това го казвам не защото се хвалиме. Ето тук и Веси и други колеги ще потвърдят. Нали, ние сме се убедили покрай асоциацията, въобще контакта с другите държави. Нивото, което е астрологията в България, и нивото, което е в другите държави, има голяма разлика и като качество, и като количество, между другото. Това е също духовна култура, духовно учение. Нали? Астрологията, това е наука, която е свързана с целия живот.
и видим и невидим. Споменах за нивата на проявление при Сириус и държавите. Сега тук ще се върна на Слънце, Венера и Сириус в хороскопа и думите на учителя Петър Дънов. И каква е ситуацията? Слънцето е основният фактор в хороскопа. Светлото спомена за дома на Слънцето. Нали, знаете и знака на Слънцето. Това са основните еволюционни задачи. Най-важният дом, най-важният знак за нашия физически живот. За нас тук, на живота на Земята. Вече в света на духовното, на чувствата, който е невидим, там Слънцето е Венера. Тя управлява. Нали, Венера е царицата на нашите чувства. И вече в по-висш аспект, Сириус, като едно слънце, той е свързан с нашия най-висш живот, иначе казано, живота на мисълта, света на мисълта. Нали, може да го наречем божествен живот, няма значение. Нали, това е божественото слънце, за което говорят и древните египтяни. Тоест, а, дома на слънцето в хороскопа, разбира се, а, целият ни творчески потенциал на нашия физически план и ние там трябва да се реализираме. Нали? Задължително, ако искаме да имаме успех в живота тук на Земята. Това е от огромно значение. Вече, нали, дома на Венера, в който впада дума, имам пред хороскопа, разбира се, а, ние трябва да разгърнем своя духовен потенциал, иначе казвам своите чувства. Да обичаме там, да правим нещата с любов, показва, че обичаме нещата, които са с дома и така нататък. Сега да не тълкуваме толкова дома на Венера. И вече дома на Сириус ни показва ние как можем да проявиме точно Божественото, най-висшето. Как можем да си пробудиме съзнанието, висшето съзнание. Знаете, човек води някакъв обикновен живот и в един момент, не всеки разбира се, за съжаление, нещо се случва и той се пробужда. Дали изживява криза, дали някой приятел му подсказва нещо, дали прочита някаква книга, или чува някоя песен, или отива на пътешествие, нещо се случва в неговия живот и той вече е друг човек. Пак ще се реферирам, нали, към презентацията на Светлото, там особено и за Ден Ръдиер, и за жената след това, нали, колко различен е и хороскопа, колко различно е проявлението и че дори колко, нали, различно изглежда човек и се изменя чисто така физиогномически и френологически. Така че Сириус е много свързан с това наше пробуждане. А, Сириус има Юпитерови и Марсови черти според литературата, както и между другото много други звезди според същата литература. А, но какво дава той в конкретика и по-така частно казано? Той дава слава, богатство, успех, почести. Това е, нали, на външен план. Споменахме го по-рано и в картата на щатите. Сега при лошо негативно проявление, нали, виждаме насилие, агресия, война. Нали, сега ще ме прощават щатите, нищо против, но ги давам за пример. Нали, виждате, че те участват в много войни, а, насилие, агресия, на всяка манджа меродия и така нататък. Нали, това е вече, нали, негативно проявление. Имат, разбира се, и позитивно проявление, аз не го отричам, но, нали, тук се илюстрирам минуса. По-важното, нали, както ви споменах, е, че всъщност Сириус е символ на тази духовна, вътрешна, мистична помощ, която можем да получим. А, Дава духовна поддръжка и така нататък. Окултни способности може да даде. Много често така в литературата ще срещнете, че е имало в хороскопите на алхимици. Нали, сега съм ги гледал техните карти, не ги познавам лично, а пък сега в съвременния живот не познавам много алхимици, така не мога да потвърда, но това го пише. Това, което обаче съм изследвал е точно, нали, което ви споделям, че всъщност е свързан с висшата мъдрост. Реално човек, той е син на мъдростта. Защото ние тук на Земята сме така мислещи същества, всичко осмисляме, нашите чувства също биват осмислени и осъзнати, ние затова знаем, че чувстваме и че имаме емоции, точно защото ги мислиме и тях и ги осмисляме. Тоест човек мисли непрекъснато. Това му е най-характерната и висшата способност. Нали, тук не трябва да изпарваме в крайност, някой да си каже, човек като мисли, значи той е безсърдечен, не чувства и т.н. Нали, това е неразбиране. Нали, мисълта не е нещо сухо,
Не е нещо, което няма чувства. Напротив, тя съдържа в себе си и самите чувства. Та, това, което е особено, а, е за аспектирането на Натала. Защото сега някой ще отвори Сириус, ще види Сириус карта и ще каже, моя Сириус не е аспектиран, обаче аз съм си духовен, мъдър, готин и това не е верно. И ще е прав, да, не е верно. Защо? Защото Сириус няма нужда да бъде аспектиран. Спомням си, Веси Стойчева имаше една много интересна лекция за Слънцето, на една от конференциите, за неаспектирано Слънце, и че всъщност то като не е аспектирано, нищо не му пречи да си е толкова силно и мощно, и тогава имаше доста карти на холивудски звезди и известни хора, които очевидно имат силно Слънце, пък не е аспектирано. Това е валиден принцип за слънцата. Те няма нужда да бъдат аспектирани, защото те са светила един вид. Слънцето е светилото на нашия физически свят, Венера е светилото на нашия духовен свят на чувствата и Сириус е светилото на нашия божествен свят на мисълта, Слънцето. Тоест, може да не е аспектиран, за да се прояви. От какво зависи? Ами зависи от нас. Зависи от нас. Хороскопа е нещо динамично. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че когато ние живеем по определен начин, полагаме усилия, развиваме се, работим над себе си, хороскопа ни ще се прояви по един начин. Ако не го правиме, по абсолютно друг начин. И когато дойдат транзити, прогресии, дирекции, те ще имат различни проявления, тъй като те зависят от рождената карта. От нас зависи как да проявим в рамките, разбира се, на факторите, които са заложени, на какво ниво да се прояви. И от нас зависи именно ние ще възприемаме ли енергиите на Сириус, ще ги възприемаме ли положително и ще можем да ги използваме или не. Тоест, тук зависи от самия човек. Ние, разбира се, като хора, които се интересуваме и занимаваме с астрология, можем да кажем, че нали, Сириус се проявява добре при нас, тъй като нали, астрологията си е наука на божествената мъдрост, словото на небето и така нататък. Така че това е относно аспектирането. Разбира се, когато има аспекти или особено съвпад, това е прекрасно. Така че съвпадите с планети и осите така засилват и нали, отсветяват, грубо казано, влиянието на Сириус, а, но реално повече подпомага всъщност самата планета като проявление. Така че, така да се каже, всичко е в нашите ръце, което разбира се обаче не го прави лесно, да не ме разберете погрешно. Но пък зависи нещо от нас. Така, тук съм разхвърлял ключовите думи, така че никой да не може да ги види според мене. Но ми се стори забавно, както и да е. Нали, мъдрост, разум, пробуждане, казахме, слава, посвещение, много важно посвещение за хора, които са тръгнали в духовния път, почести, знание, но, нали, успех, но разбира се и в негативен план може да има агресия, насилие, война и така нататък. Ние тия ключови думи ги повторихме вече много пъти, така че стига толкова. Сега в рождената карта, тук някои неща съм извадил, просто като илюстрация, не като изчерпателност, разбира се. При съвпад, примерно с асцендент или с управите на асцендента, когато човек е на необходимото ниво, може да даде силен, развито, мъдрост, в някои случаи ясновиждане, успехи, известност благодарение на ума, също така може да даде. Примерно Никола Тесла, Венера управлява асцендента му и тя съвпада с Слънце и с Сириус. Айнщайн пък също има асцендент съвпад с Сириус, че и съвпад с Юпитер. Чували сте ги, нали? И аз съм ги чувал. Така, Елена Блаватска, изключително силен ясновидец. Има асцендент съвпад с Сириус. Тук е един финансов гуру, сигурно не го знаете. Това не е проблем, но той има асцендент съвпад с Сириус и доста други хора, които виждате. Маркони, Моне и така нататък. Сега при съвпад с Юпитер може да дава голямо богатство, успех в търговията, в бизнеса, в правото, късмет. Уорън Бъфет, знаете кой е, Мърдок, Айнщайн го споменахме вече. При Марс, нали, борбеност, което веднага го дава добре за спортисти, за тип военни професии, всички видове, предприемачи,
хора, които сами се справят с нещата и така нататък. Виждате някои примери, прескачам, че стават много неща и накрая ще забързам и ще прескоча много мощно, за да стигнем до трапеца. Така, да видя коментарите и така да се разсеям. Добре, супер. Си. Споделеното, после ще ги видя подробно. Така, съвпад със Слънце, естествено дава известност. Тук съм изборил много известни личности. Няма да ви ги чета. При Луна, разбира се, дава голяма чувствителност, между другото. Знаете Кърт Кобейн на Нирвана, вокала, който, за съжаление, се самоуби. Нали, по самия му поглед и изражение се вижда, че той е един така чувствителен човек. Много хора, които са така милосърдни и така нататък, имат такъв съвпад. Разбира се, той е в рак, така че има много фактори. А, Акцентите в астрологията, за които след като спомена, когато търсеше темата на хороскоп и въобще пътя, въжат навсякъде. Има много така съвпадащи влияния и значения и когато природата, Бог или космоса искат да ни тласнат, подскажат нещо, да го подчертаят в карта, да го засилят, те дават точно акценти и повтарящи се значения, които да засилят тези влияния, така че да не ви притеснява, че тук ще кажете, ама това също означава и еди какво си. При други фактори, разбира се, точно така е. Добре, минаваме нататъка. При съвпад с тежки планети не е толкова така. Който се интересува, после може да ми пише да му пратя материали. Защото виждате, че прескачам смело. Ето, при съвпад с Уран и тъна и тъна. Това, разбира се, не са лични планети и тук зависи от много други фактори, но това не означава, че не се получават тези влияния при Уран, Нептун, Плутон и тъна. Нали? Много интересно е, когато съвпадне с Хирон, дава непобедимост и безсмъртие. И това е Чък Норис, който всички знаете, че не е бил побеждаван никога, всички се страхуват от него и е безсмъртен. И това в кръга на шегата го казвам, разбира се, но той наистина има съвпадне с Хирон. Това вече не е шега. Така, позиция по дом. Тук ще прескоча после много неща, за да отидем на фигурата, но все пак показва в кои сфери, чрез кои дейности се пробужда нашето съзнание. Как ние може да се доближим до Висшето, до Бога, да дадем път на Бога в себе си. Във всеки от нас живее Божествената искра. Във всеки един от нас. Просто в някои хора не е проявена, в други е проявена в различна степен. Във всеки, всеки. Така, какво да направим, за да добиеме повече опитност, мъдрост, да се развие съзнанието ни? Приоритетно. В кои сфери сме най-разумни и мъдри и най-будни? В кои сфери можем да получим някакви събития или драми или кризи по тия сфери, нали, напълно възможно, които се случват, ние един вид получаваме посвещение, някакво посвещение, т.е. разбираме неща, които иначе не бихме разбрали. В тия сфери може да сме по-агресивни, между другото, да може да проявим насилие в негативен план и така нататък. Но те могат да ни донесат и успех, слава, да спечелим, да имаме късмет, да служим на висшето и така нататък. Добре, препускам така, който иска ще му пратя. Това са значенията по дом. Какво искам да кажа? Не са всичките значения. Това, което съм гледал нали, по карти, после има и примери, които ще прескоча с лека ръка, тъй като нямам време. При какви домови позиции, как човек се е пробудил за, как да го наречем, за духовното, за истината, за по-дълбокото разбиране на живота, извън така тесните материални, злободневни, битови рамки. Какво се е случило? Някой го е блъснала кола, някой прочел книга, някой се разболял, нали, някой се е развел, нещо се е случило, някой пък се оженил, нали, различно, някой приятел го завел на някъде, нещо се е случило, някой имал болест и това е довело до неговото пробуждане. Това зависи от домовата позиция, точно на Сириус. Така, тук няма да ви ги чета, сигурно ще ги кажете по-добре от мене и тук също съм дал доста карти с примери на хора, които съм консултирал и хора, които съм изследвал, специално заради това, като съм се готвил
някога и съм изследвал темата. Няма да минаваме през тях, тъй като фокуса не е само Сириус и нямаме време. Искам да обърна малко внимание на трапеца и да ви оставя да си отдъхнете и да ви прочета после въпросите. Така че тези примери красиви цветни, така ще минат на това. Ще ги приемете на доверие, без да ви кажа. Нали, на човек как му се е породило съзнанието, било чрез приятелска общност и духовни групи, къде отидох, било чрез партньора, където е Сириус, било чрез публични изяви, някакви, видял на някакво духовно общество, чрез познати и близко обкръжение и така нататък. Прогресии, дирекции, нали, когато минават, нещо се случва, знаете какво се случва и какво е значението на Сириус, така че ще го прескоча и това, тъй като отчитам факта, че започнах и малко по-рано и вече почвам да ви досаждам с дългото си присъствие. Така че, който иска, ще му пратя да си чете. Тук съм дал примери за прогресии. Браво! Прескачаме ги тях и дирекции. Да, вземи си колелото, ако искаш моето и отиди. Да, само който по погрешка не се е мютнал, моля да се мютне. И така, стигнахме до звездния трапец. Най-накрая. Дали доживяхме. Благодаря за търпението. Нашия звезден трапец, който ви показах в началото, без изменения, ви показвам и сега. Ето ги, Сириус и Канопус в съвпад. Вега, Бунгула и Толиман, тук Демек Алфа Кентавър и Рего. Сега зависи коя програма как го показва, да не се обърквате. Едно и също е. Някой ще пита, нали, къде е. Не, някой ще пита, аз съм сигурен, че видях в чата, че някой пита къде ми е в хороскопа. Ами, където е тук Рак, Козирог, нали, началото на Дева, края на Лъв, края на Скорпион, нали, там се намира този трапец. Там се намира този трапец и сега ще видим кое е важното. Ние хубаво ще го видиме, ама какво като го видиме. Така, сега първо да го похвалиме трапеца. Аз го хвалим достатъчно, но искам да го похваля пак. Какъв е този трапец? Той е образуван от кое? Алфа Кентавър, Вега, Рего, Канопус, Сириус. Иначе казваме, този трапец е създаван от двете най-ярки звезди, които да не говорим, че са в една точка, съвпад, най-близката до Земята звезда, Алфа Кентавър, тая най-близко до еклиптиката, че е и кралска отгоре на всичко, и най-високата Вега. Лично за мен това е забележителен трапец. И в нашия хороскоп той може да съвпадне с някои от личните планети, например, което веднага се досещаме, че това му засила влиянието, активира трапеца и човек трябва да му обърне специално внимание. И да го разтълкува, разбира се, да си направи изводите. Как да го разтълкува? Сега според планетата, според това с коя звезда съвпада, в кой дом съвпада, как е аспектирано и така нататък. Тук, разбира се, нали, зависи от конкретния случай. А, Може да съвпадне с връх на дом, някой от върховете на трапеца също трябва да се вземе предвид. Защо? Той трапеца е една фигура. Те са свързани помежду си. Тоест, когато една точка се активира, нали, то оказва влияние върху и другите домове и фактори. И самите ни домове са свързани. Сега ще ви кажа как. Така че трябва да му се обърне внимание, когато има съвпад с връх на дом. Когато бива активиран от транзити, прогреси, дирекции, а, ние трябва да се опитаме да използваме енергията на тия звезди. А, Това ни е борбата, разбирате. Иначе астрологията е нещо живо. Тя е наука за живота, жива наука. Планетите, звездите, те са живи, всичко е живо. Те, ако не са живи, не могат да ни влияят на нас като живи същества. А, Това е дълбока тема, която нямаме време сега, но всъщност, когато ние като астролози ги разбираме, осъзнаваме, мислим за тях, планети, звезди, съзвездия, знаци, ние се свързваме с тях, вътре в себе си, с мисълта си, с чувствата си и през нас протичат тези енергии. Същото е и тук при тези пет звезди и трапеца. Ние трябва да използваме тези енергии. Сега, домовете, това съм го болна не случайно тук.
Домовете, в които попадат звездите, са важни за хороскопа. Какво искам да кажа? А, те трябва да бъдат активни в картата и са свързани. Обаче споменах едно нещо, което се нарича фокус на енергиите в трапеца. Фокуса на енергиите се досетихме всички кой е в този трапец. Съвпадат между Сириус и Канопус. Съвпадат между най-ярката и втората по ярко звезда. Това е централната точка на този трапец. Този дом, нали, за който преди малко ви говорих, това е дома на Сириус, разбира се. Всъщност това е дома на Сириус и Канопус и на неговия съвпад. Това е дома, който е така свързан и с другите домове, в които попада трапец. Този дом има значение голямо в животът на човека. А другите сфери, другите домове, в които попадат Вега, Рего, Бунгула, те са свързани с този дом, в който е фокуса и го подпомагат. И той оказва влияние, съответно, vice versa и на тях. Така че, нали, тук трябва да се обърне внимание в хороскопа. Сега, ние много говорихме това трапец, говорихме за някакви положителни аспекти за трапеци. Трапеци. При трапеца, но да видим тук каква е ситуацията. Ситуацията, нали, сега не е от най-розовите, по принцип в аспектологична гледна точка. Защо? Ами, защото имаме съвпада е ясен, имаме полуквадрат между Сириус и Рего, опозиция естествено Сириус и Вега, значи където виждате Сириус, надолу това е Сириус и Канопус. Заедно. Опозиция с Вега, която е в Козирог, 135 градуса квадрат и половина с Бунгула, същото с между Регул и Вега, квадратче така хубаво между Регул и Бунгула и полуквадрат между Вега и Бунгула. Тоест това са напрегнати аспекти, динамични аспекти, енергични. Някой би ги нарекал негативни. А, хубаво, аз не искам да ги наричам така, но както и да е. Нали. В някакъв аспект са си и такива. Тоест, това е доста енергичен трапец. Напрягащ, може би. Зависи. От какво зависи? Ми зависи от самите нас. Какво ще правим с него и въобще ще правим нещо. По принцип, това, което трябва да направим и което ви споменах е, че трябва да използваме влиянието и енергията на тия звезди. Независимо как са аспектирани. Някой сега ще си отвори през това време карта, ще каже, ето пак на мене, точно на мене не ми е аспектирано. Няма никакъв проблем за това. Тези звезди си ги има всеки. Обаче не всеки има центровете, нивото и антените да ги ползва. Както не всеки може да се ползва от висшите енергии на Плутон, Уран и Нептун, и Ирида, и други фактори, така и не всеки може да се ползва от тия звезди. Не всеки. От нас зависи. Да се развиваме, да ги приемаме съзнателно, да ги разбираме. Нали, за да ги разбираме, трябва да знаем какво означават и да ги използваме. Аз съм уверен, че точно ние като астрологи, нали, имаме предимство в този аспект. Така, така че това за мен е, въпреки напредните аспекти, е положително. И ще видим какво направим с тези аспекти, да? Но, все пак, ако успеем да ги използваме градивно, тази комбинация, този трапец носи много мощна енергия. Може да помогне човек да добие много знания, мъдрост, които да му помагат в живота и на него, неговите близки, и въобще на хората. Може да даде лидерски качества и енергия и качества. И качество го казвам втори път. Добре. Явно аз се уморих. Дава успех също така. Можем да изкараме много тълкования. Аз съм изкарал някои от тях. Няма да спирам на тях. И архетипни, и не. Значи Сириус, Рего и Конопус, нали, формират архетипа на владетеля, на лидера, който има силата да води. Но има отговорността да не злоупотребява с тази сила. Вега и Алфа Кентавър могат да добавят интуиция, артистичност, мъдрост също и така нататък.
Тоест, човек, който проработи този трапец, може да има един уникален баланс между интелект, интелигентност, лидерски качества и духовност. Тоест да бъде цялостен, тъй като ние имаме духовна компонента, имаме материална, ние живеем на Земята, но не сме само земни същества. Живеем едновременно и в света на чувствата и света на мисълта и в материалния свят. Ние това трябва да го интегрираме, естествено не само с този звезден трапец, а с целия хороскоп, много ясно. Да не изпадаме в крайности. Особено пък ако тази конфигурация съвпадне нещо с асцендент, медиум, цели, слънце, луна, нали, човек трябва да му обърне специално внимание. Бре, и само два слайда още, призовавам ви за малко търпение. Така, сега в негативен аспект, винаги има негативен аспект за всяко нещо. Човек може да се изкуши от силата си, от властта си, да е прекалено горделив, духовно горделив, прекалено самонадеян. Обикновено този път, който гледа в Star Wars, от тъмната страна води до страдания. Така че човек трябва да внимава. Да не изпада в тези негативни влияния. А по-скоро да използва трапеца точно като мост между духовния си живот и прозрения и успеха на външен план, в който няма нищо общо. Нищо лошо, не нищо общо. Ние все пак сме едни, живота е един и няма нужда да го нацепваме. Ние го нацепваме условно, материален, духовен и така нататък, но живота е един. Така че това трябва да внимаваме, да използваме положителната и да не се подаваме на отрицателни влияния. И ако успееме, наистина тук sky is the limit, както се казва, и можем така много да можем така много неща да добиеме и на вътрешен и на външен план. И вече така като заключение и като пожелание, нали, можем да кажем, че това е един така динамичен трапец от изключително мощни звезди. Може би най-мощните, които са на небето. Един от най-мощните е да не обидим някаква звезда. Какво всъщност се получава с този трапец от негативни аспекти и от тези звезди? Той дава един постоянен вътрешен подтик и импулс, който ние трябва да използваме. Този подтик, който, нали, всеки човек има в тебе. Подтик да се развива, подтик да се учи, подтик да бъде добър. Това е един вътрешен подтик, който всеки носи и трябва да използва и да засилва. Без този подтик ние сме загубени. Ние не можем да се развиваме, ние не можем да се учиме като същества и еволюцията изчезва. Така че тези трудности, които трапеца носи, а той ги носи, за съжаление, най-вече в съответни домове, в които попада, те трябва да ни служат като импулс, като подтик, ние да се развиваме. Тоест, външната трудност, външната мъчнотия, така да се каже, а, трябва да ни служи като импулс, като подтик, а не да ни обесърчава или да се фокусираме, нали, да казваме живота е само трудности, страдания, то не си струва да се живее така нататък. Не, напротив, ние трябва да гледаме на тези неща като импулс и подтик. И гледайки така, ние вече правиме една крачка напред в разбирането и овладяването на тези и звезди, и ако искате, и транссатурнови планети, и други фактори. И това вече дава един огромен потенциал за духовно и въобще човешко развитие. И така бих искал с един цитат да завърша, че той е от учителя Петър Дънов, че всъщност любовта е най-малкият подтик. Без любов в света не може да има движение. Да обича значи да дадеш най-малкият подтик на движение. И всички неща се постигат само чрез закона на любовта. Подтик трябва да има. И тогава вече идват знанието, светлината и истинската свобода. Пожелавам на всички приятели, колеги, астролози, ние да имаме а, този вътрешен подтик, импулс, да използваме енергията на тези звезди, на всички планети и така да вървим напред заедно в живота. Благодаря ви за търпението, за твърде дългата презентация. Опитах се да я съкрата максимално. Сега ще погледна всички така неща в чата. Надявам се не са много негативни. Където има въпроси, ще се постарая да отговоря на всички. И спирам шеринга и